Здравейте! Днес ще ви покажа какво е дива круша или, когато кажем ние горница в Пиринския край, да знаете какво е това горница. Ето ви една дива круша, тук до пътя, с малките плодове. От тях правихме, когато озреят есента, сладко. Някои ги слагаха и в турши, но вече сме октомври, няма нищо зрело от тях, така че тези плодове няма и да озреят. Но това дърво, горница, е прекрасна подложка за присаждане на някои културни сортове круши. Примерно напролет е на такива малки ластари, може да се присъди на подобрена купулация.